Генератор на студен ток. Студен, понеже не бие. Така, тук. 220 волта. Надалече стои, защо съм го пуснал. 220 волта, 11 вата. Така. 220 волта, 11 вата. 220 волта, 3 вата. Така. Индикатор, че има високо напрежение неонова лампа. За да видите, че има високо напрежение. Ето. Не бие ток. А интересното е, че освен на променлив ток, които са и работят, работи и на прав ток. Това е светодиод около 3 вата. И няма значение полярността на светодиода. Ето сега ще ги разменя. Плюса ще го сложа на минус, минуса на плюс. Така. Схемата, по която е вързано генератора на студения ток, ето я. Там снимай. Ето я схемата. И сега тук снимай. Генератор на правоъгълни импулси. Схемата снимай. Ето генератор на правоъгълни импулси. Захранващо напрежение за генератора е между 5 и 15 волта, но в момента е 8. Само да го спра. N-канален транзистор NPN. Чакай, послушай го пак. Да, ето го NPN канален транзистор. Трябва да е на 200 волта 50 ампера. Захранващо напрежение за бифилярната бобина. Ето къде е. Тук снимай. Където свети напрежението. С пръста ми снимай. Така, консумацията е половин ампер. Ето го амперметъра. Бобината е бифилярна, две паралелни намотки по 1 мм, около 300-400 врътки са. Между 300 и 600 врътки може да правите. Това се работи. А от другата бобина, паралелната, която е навита, се смъква напрежението. Това е, благодаря за вниманието. Ако имате някакви въпроси, задавайте ги в коментарите, ще ви помогна да го сглобите това нещо, за да стане малко по-автономни от системата.